И какво става, хора? С Ванкича сме. Играем малко One for All. И западнахме тако. И западнахме паднахме за... Хиляда пъти ще кажа, хора, паднахме. Аз съм най-добрият тук, защото имам скин. Али портал, no 6 level with Kha'Zix and no skins. Така. Репорт Kha'Zix и Аше. Предната игра играхме с Малфайт. Снимах маняка клипа, изстрел го, защото е глупав клип и стана много тъпо. Водих миги и те ме обърнаха, защото ти играха с Йорик. И направо ми умря коня. И магарец. От залушка. През лятото. Ти между другото абонирал ли си за канала ми? Аз ли бе? Да. От другия ти канал. Ти адекватен ли си? От другия ти акаунт бе. Отивам. Да. Мисля. Хора, отлетоха са облузата си. Игра ще пробвам едно нещо, дето го видях. Само да се кажа. По-внимателно с езика. Ако ме разбра по-внимателно с езика. Добре бе, аз казах, че ще пробвам едно нещо. Какво ще пробваш? Да направиш първо. Не, ще го пробвам на 6-то и на 11-то. Какво ще правиш? Double jump. Мани, какъв този Димичоташ, бе? Ще бе, братле. Какво очакваш? Мана, дете са много насрани. Ари, бой. Помогни бе! Помогни бе! Няма уби. Добре бе. Абе, аз играя за пръв път с Kha'Zix. Аз пък не съм използвал и една колба, защото знам как да. Знаеш как за танки, нали? Аз използвах всичките колбички. Няма се да разбирам те. Искам да взема и франк да мога да взема кей фрагмент. Моля се. То и аз искам кей фрагмент. Не кей фрагмент е кутия. Моля се бе, братле, искам да взема токен, ти казах. Тъпли си или да? Амено. Стига не говоря за това. Човек, Ашето само с едно W и с нормал атака надо. Знам. Това Аше. Не, той не е Аше. Той е глупаво Аше. Не! Добре бе, какъв този? Човек, тя не може да ми наби такъв демидж, бе, брат. Ами, може всъщност. Това е Аз Аше. имах 90 хелт. Аз ще се върна после на клипа. Аз имах човек някакъв 90 хелт и то ще оцели Kha'Zix. Имах, братле, някакъв 90 хелт. И изведнъж там бе 68 и аз умирам. Ма не е хубаво, че не ми набила 69. Те бафна играта, ева. Ще пусне един нормал атака. Един нормал атака. Ще ти пусне един нормал атака. Зелената патарулка. И йок бутане на моя фарма, разбрали? Аз написах тут. Първо. Бахта са ще, братче. Не стой в рейндж за бейсик, бе. Ооо, братле, 3
фарм ги взех. Видях. Ами, скачаме ли или? Нямаме. Да скоча, ме кажи. Добре. Не. Няма да го убиеш. Ей, че бях аз. Лах. Е, са там. Спокойно, тя ще ми дойде под кола. Ще ми дойде под кола. Под кола! Колата ще дойде под тебе. Ти имаш ли казик скупен? Не. Но... И няма мога да взема нищо. Какво да кажеш? Че нищо няма мога да взема. Именно. Аз за това те попитах. Отивам за малко долу. Отивам да си сложила. Да си сложа. Да се сложила. Айде, батко, пускаме кют. Ворд Казикс. Казик се депот. Щеш да отидеш долу да сложиш лакна, да? Не. Що ми се струва, че ме излага в момента? Не е. Брат, моля се, не бутай фарма, трябва да наваксам фарм. Добре, аз не бутам фарма. Фарма бута ли тебе? Фарма го бута на тебе. Не, човек! Значи от цялата вълна, 2 милиона съм си ги източил и 2 милиона ми ги взеха нашите милиони. Репорт милион си. Пак ми взех милиона. Кефиш да са. Много са кефе. Радвам се. Репорт, казах се. На 6 леон може да се направиш даже ето. There from here. Абе, престани ти казвам, ще те плюща, бе. Няма да го вземеш. Ще ме плющиш ли е? Ми. Ще отида долу да джул флашна, разбираш. Умри. Словно пъти. Трябва да взема блуба. Би по това, което сложила е тя. Би по това, което сложила е тя. Няма да ме менеш. Ева, то сега ще брат, че ще фарми до 19 лева. Въпреки, че съм убеден, че има само до 18. Добре, има до 30, ама не сме на Елф. Добре, бе, как ще ме отидеш през глупайте миньони, бе? Бас се на сраната игра. Ела, бе! Имаш ли мама за е? Имам, бе. Ела да вземем тусла. Неща да умра. Не слагайте лар! Не го видите! Не стана. Кое искаш да направиш? Иване, ти си много. Загубиняк. Аз ли, бе? Тя ще има ултимейт. Ай, Геса! Ултвата и умираш! Фащам бас, че то ултва и умираш. Нищо, че имаш мама зле. Манятът не знае техниките срещу ЗХСК. Човек, някакъв зрич ще бъде в клипа и някакъв зрич ще умреш. Ти до там.
Юленджи откази. Споведанията на Вибрадър. Споведанията на брат Вибър. На брат Вибър. For what? Kiddo? Kiddo what? For? Are you waiting for? Yes, sir. Love me like you do. Oh. Не скачай. Ще умреш. Get from here! Чекай. Байтос, Ти не беше зле. Какво ще кажеш? Зле не беше. Кажи ми, че не си взел булто. Педерас. Аз се го пазих за 4 дни. Гледай са. Бягай, чета що ти стоби. Гледай са. Това не беше предвидено! Айде отти пака! Айде отти пак, бе, глупа! Абе, няма да. Ваня, човек, стуваш ми всеки един кил. Възможно дет мога да имам. Брат, моля се, искам да взема просто есван човек. Трябва ми един токен. Чакам го от една седмица, две. Какво се смееш, ти като нямаш 32 уина кей фрагмент? Брат, моля се, обещай ми. Ге, 11-та минута, човек, аз на топа никога не съм имал. Такова. Това вече беше глупост. Моля се, не дей! Човек, механиките са важни. Жена. Как ти децата? Децата и сой. Кога торниш са си? Няма да го взимеш. Няма се мой. Сега ще утни, гледай. Манете, те двете много феднати. Лека ти пръст. Ела ще ги вземем! Ела ще ги вземем спокойно. Така сме да викам. Бим потоса ще иде, той е 8 лева в момента, разбра. Ела? Бах, тия с механики, брат. Когато тя има утви, това че ти флажнали пред нея. Баунс. Ване. Аз бутам ли ти фарма, като ти ганкам? Да, и го взимаш. Уби го бе, уби го бе! Тия са две ашета. Голям кеф, когато се купи увичат Титаник и Киберата, обаче се отбърли, като му трябва още 3 часа пари. Не бутай. Громпа. Казах, фарма си е мой. Бъди фарми из джангъл. Имаш лево вече. Мане, това какво беше, бе? Абе. Мълчи, бе. Какво беше това, бе?
О, виждам нещо хубаво на миреца. Фарм. И аз виждам Не. нещо хубаво на медица. Той изчезна. Хаштаг Не беше когато- фарм, по-скоро беше бу. Беше бу, а ще е с бу. Какво беше? Която е на бота. Ей, Арсе. Хаштаг когато видиш фрикил, а ще е с бу. Бу с ще. Разбираш ли? Маня, братко, когато си взел бу бъфа. Маня, то се отиде. Аз имам да си вземам бу бъфа обаче. Отивай. И когато Олята не е пил от теб, няма да ми бутати бу бъфа. Гей са. Се справяш ли Съм сам? много слаб, но после ставам много силен. Махай се от тук. Не, ама ме бебато. Идвам. Къде са? Нямаме. Алуха дис лебла. Айде бе, те няма туалдиньо. Ида бе. Кефиш ли се? Идо нещастно. Не. Това са казик с техниките, механиките, както искаш му викай батхо. Ела да Не. пуснем. Не става. Аз малко ще подскачам. Аз малко ще си взем фан, за да мога да дигам левел. Бат. Или левел да дига тебе. Да, и левел да дигаме. Не се знае. Ladies and gentlemen, Wumble Crumble in and Falco. Ма не чуге кашето. Само някакъв ултвама и аз там на едно хилт май. Не, 10. човек, то после ми се диджена с 2 пъти с по 5. Май, на мен се стори, че остана на едно кръвче. Ти не видя ли точно на една плюнка? Вече е някакъв, разбираш ли, голям кеф. За кефа като цигане и да видим дали ще мога да се хелп. Well, from there. Бля, трябва да взема още нещо, например, кокошки. Не, дай да буташ раптор! Не, дай да го буташ! Не, моля се, брат, не дей! Добре бе! Аз ти казвам да не къпуташ, батко. Батко, бе. Гледаш ли? Както оставям сам самичък. Кажи ми, батко, да ти кажа ли... ларк ли има? Чапал дам. Джабалдъм, така е.
Ба така ти имаш джаба отдъм. А ще е no heal, no ult, no family, no life. Не фандия. Отивам се на топ, като се купя хеда. Брат, аз направо човек чакам две голчи си вземам направо това. Направо си взех, как се каже що. Мане, на колко се измъкна, бе? Не съм, бе. Аз идвам човек, аз идвам за добла джомп. Ти дабъл джомп ли направи преди малко? Ами, опитах се. Човек, какво да ти кажа, аз като знам колко съм се учил да направя един дабъл джамп и още се уча. Когато направиш трибълка. И млекото ти е безподобно. Олюто ти на превършване. То си ма пента. Пентата също има него. Чакай се, бърко. 5, 4, 3. То с няма пента. Когато ми е слабо. Доста ми е слабо даже. Когато ти е слабо млякото. Умря ли? Ти за колко глупав можеш да ме имаш? Много. Изключително много. Казах ти го честно. Брат, тия хакани с лардове, брат ли? Кой ти кажа? Ларда за тях е семейство. Ларда е живот. Лард начин на живот. Бре! Да, на майка ти путката! Точно пред тебе, да. Чакай, това на майка ти... Така... Към мен ли беше? Не. Главно не е към мен, те. Определено не е към тебе. О, не. Махнал им се ларда. О, yes. Аре. Когато... Ау! Пази са! Да! Аз ли, бе? Защо? Ма не викам си. Ти ме виждаш къде съм? Човек точно на 1 сантиметър се доджнах от това и колата ще бъде наша... Ще да кажа моя, ама... И те не се арендват човек, те сега обмислят начин да се арендват. По какъв начин да се арендват? Сигурен съм, че в момента това. Лак. Олеле. Лага, Баща, лака. Цецко. Умря. Таман се презардих, ето човек. Може да ме брада лъжам, всъщност. Dear Шумя.
Репорт. Глупата игра, човек, не е игра. Тя малко не стане. Добре, 4 пъти ми взимат блуд, какво да стане, бе, брат? Какво повече може да стане? Миналата игра 2, сега 4. И следващата дай да е 8. Умножават се. По 2, висша математика. Тъй, убийте ги. Мръсни хлебарки. И не можеш да ми кажеш, че аз съм хлебарка също. Да. Аз съм боболечка. Скакалец. Маня, кога ти ме се разкарваш в обятията? Маня, ти това си бил ти, бе! Защо ни даде? Защо ни? О, да. Там. Какво стана, чик? Кой да стане? Отбора ми на срам циганин. Ей! Да, отбора ми не е на срам циганин. Отбора ми не е на срам циганин. Само... Отбора ми е тъпи хлебарки. Ама и ти си хлебарка, нали? Един хит. Не, кам съм на GT, човек, анимейшъна. Не ми такова. Тък му беше, се изпълняваше анимейшъна, а ти умре. Бо анимейшън, бе. Това, което се изпълнява, като си използваш абилити, бе. Да, между другото нещо аз си... Да, аз си пускам анимейшъна, дед викаш. И то след 10 години човек умирам, защото Стоянчо от Дуната махла решил, че трябва да играя ших. О! Имам потенциален дабълджон. Потенциален начин за живот, разбираш ли, ти за дабълджон. Да. Дай пента, да. Искаш? Оу! Това! Оу! О, не, човек, това, което направиха току-що с нашия казик. Да, оставите малко килови за мен, ако може. Въпреки че аз си фармя като не дъгав циганин. Като не дъгав циганин, разбираш? Ти виждаш ли къде си? Обмислям да играя руска рулетка с всички патрони. Аз ще съм първи. Enemy Bluetooth е след минута и 46. Информативно просто. Няма едно такова, няма и едно... Оу! Дабъл кил. Лолипоп. Не, shit. Она ще някакво. След колко време? След 56 секунди. 56. Не! Махай се от тук! Не те искам тук! Абе! Аз говоря за тюбо, бе, по наката. Добре, аз ще го настигна оня. И гледаш сега ще ето отново човек и аз просто. О! Ни върши играта. Шега. Когато утна. Че ли направи трипъл, бе?
Пусти. Да, Дай квадрата, бе! Не! Ей, тук имаш... ти беше квадрата. Не. Ето, оня току-що уби ми беше квадрата. Ой, пи Кидос. Кидос. И това беше хора от мен. Чао. Да.